Колеги, преди да преминем последната точка от дневния ред, искам да взема изказване извън дневния ред по един казус в момента, за да може да стане ясно на всичките. Вчера видях, 2-3 дни се бочи в общината, се пробиват дупки по стените и се слагат някакви съоръжения, врати, които затваряме достъпа. Може би това е решение на господин Томов, което в случая с епидемичната обстановка е добро, за да може да се ограничи зараз и всичко останало. Надявам се да това да е подплатено, тъй като преди време, преди изборната кампания, той каза, че ще отвори общината за хората, сега я затваря. Контрола става много жесток, но с оглед ситуацията, която е динамична и епидемична, може би има основания за това нещо. Аз обаче искам да повдигна въпроса следващия. Най-вероятно господин Томов е избрал тази фирма, която да сложи по ЗОП, има това право. От тук нататък искам да питам господин Томов и до следващата точка, 10 минути, предполагам, няма да са необходими повече, да представят тук пред всичките, да го качиме веднага на таблетите, има ли такъв идеен проект, има ли за това как да изглежда тези врати, има ли за разрешение за поставяне, по какъв начин се сглобяват и всичко останало. Така че ще ви помоля, господин Томов, това е във връзка с едно ваше нещо, което когато искахме да поставим на всички председатели бивши, които са дали много за жителите на общината, дали са за общински съвет, срещу стената на общински съвет искахме да закачим няколко снимки и трябваше да пробием 4 дюбела, както се отсреща на кметовете. Съвсем нормално. Тогава вие, господин Томов, налично се заядохте и започнахте да пречите за това нещо. Снимките ги има не с дюбели пробито, с двойно лепещо и изглеждат много добре и това е добре за града, за жителите, като посещават общината. Но в случая тогава ви ми потърсихте проект, който проект няма за кметовете, само и с единствена цел да се конфронтирате. Сега кажете ми, имате ли проект да правите това или си мислите, че и на вас сега тази община вие все едно в къщата вкъщи да си монтирате каквото си искате, без да правите проекти, без съгласуване на създаването и всичко останало. Затова ви моля да покажете на администрацията да донесат проекта, който е съгласуван с визуално, както искате вие от мен снимките, с всичко останало, дали имате, защото аз знам, че нямате. Ако правите нещо с задна дата да документирате, това ще го разбера. Благодаря ви. До двете точки 10 минути донесете от администрацията да представи на хората да видят. Заповядайте, господин Вечев. А къде дупчат? Вратите, които слагат за достъпа за фоайето. Това съобразено ли е с програмата, по която е санирана община Благоевград, да не стане утре да върнем всичките пари? Ремонтът беше вътрешен по тази програма. Еми, трябва малко се внимаваме, защото ние и концерти не мога да правим една. Още да си правим. Добре, нека да изчакаме 10 минути, ще е необходимо да извикате главен архитект за гласуване. Аз ще ви отговоря. Последваща точка, от дневния ред, докато чакаме проект. Господин Тодоров, когато искате нещо, аз ще ви отговоря веднага, няма смисъл. Да, отговорете. 10 минути. Отговорете, има ли проект? Не, няма такъв проект. Това е свързано, общината винаги е била отворена към гражданите. Това е свързано с сегашната противоепидемична обстановка, извънредното положение, което се намираме и за ограничаване, контрола и достъпа да не влизат хора без пропуски в община Благоевград и с цел запазване здравето на служителите в община Благоевград, които смятам, че са на първа линия, освен докторите, нали? Защото ежедневно работят с хора. В тази връзка е направено това ограничение. Преди време имахме един инцидент с един гражданин в община Благоевград, който беше влезъл нерегламентирано. Това е направено точно в тази връзка. Що се отнася до дали тези врати имат проект, според мен не се налага, защото това е вътрешно поставяне на врати в самата сграда. А за снимките се налага, така ли? За снимките се налага. Снимките, които сложихме срещу... Аз няма да се занимавам с лични войни с вас, да се занимавам с това какво сте... Налага се такъв проект, визуализация с... Господин Тодоров, никога не ме прекъсвайте, както аз не ви прекъсвам вас, когато говорите. Вие слушате какво говоря, за да отговаряте... Не, аз много добре ви слушам, не знам другите как ви слушам. А не, епидемичата казах, че съм съгласен с това. Скоро имаме предписание от пожарната това да се случи. Не, законно сте го сложили това и нямаше документи. Господин Тодоров, проверете го. Последваща точка от дневния ред, докладва Ясен Поп Василев. Заповядайте. Не,
нещо. Да, преди да започнем, имам изказване от Мария Гоша, извинявам се. Добър. Аз много и аз искам да се изкажа, защото вчера дойдох в общината и видях това, което се случва. Процедурно само извинявам се за извън дневния ред. Извън, по точката, извън дневния ред. Аз също съм против сградата на община Благоевград да се превръща в полицейщина. В края на краищата това е сграда на хората. Всички сме на първа линия, отивайки в магазина, отивайки в заведение, където и да ходиме. Аз лично изказвам официално мнение, че не одобрявам общината да се превръща в полицейска сграда.